Понеже от 4 до 7% гледат цялото видео до край, това е статистиката, на края на видеото ще ви покажа нещо, което няма кой да ви го покаже и да има те няма да смеят, защото са страхливци, но ние ще ви го покажем. В България в момента се водят около 240 пожара горят. Това нещо не се случва за първи път. Нас дълги години и в момента, 2 десетилетия вече, но управлява пожарникара, генерала Бойко Методиев Борисов. Значи, би трябвало пожарните ни да са на топ ниво, пожарникарите на топ ниво и ние да нямаме никакви проблеми с това нещо. Но аз не се притеснявам с гасенето на пожарите, защото има едни хора, които съм сигурен, че от няколко хиляди километра ще изгасят пожарите, които много се грижат за България и да спасят голяма част от българите в България, а те са в чужбина. Последните 2 видеа аз не им казвах имената на тези хора, но много хора казаха: бати Киро, кажи им имената, защото не всички българи в чужбина сме такива. Да, така е, много малък процент не са такива. Тия хора са олицетворение на наглостта и арогантността, на предателството към родината си и плюенето там 5 милиона, как ли наричаш този хубавец? Единият хубавец е Емил Русанов, който е толкова възпитан и културен и търси отчет от мен, от всички изисква. Той знае най-много, който в ефир, докато говори със своите фенове, които ги обучава как да се пазят от сциентологията и от измамата, от сектата, от сектанта, от фараона, от Вазелин Михайлов, вече му вика, иде, че му носи вазелин в Централния софийски затвор. А до вчера, който го боготвореше година и половина и казваше с 2 ръце: Венко, ще гласувам Ивелин Михайлов да е президент, пълна трансформация, се чеше като краставо прасе с на кука. Ето и тъй. И се чеше. Той целият така, на такъв прилича. Другия бате Венко от Австрия, пощальона, пандищията, който обяснява аз какъв престъпник съм и там едни други се включват. Един дет, ако ма видял, ко ще да ми каже? Ай стига сте ма виждали. Ай стига сте ма виждали. И бате Венко, пишман рапъра, с диадемата, който е живял в Пандиза дълги години в чужбина пак, мисля, че. И там е открил Господ Бог. Той не спря да богохулства. С 2 приказки той клевети, лъжи в очите хората в името на Бога. Той открил Бог. Аз съм пъти по-вярващ от тоя шкембелия. Тия двамата са хората, които за тях говорих предните 2 видеа. Емил Русанов и бати Венко. Не му знам второто име на Венко. Тия хора, сега като станаха пожарите, в последното видео, аз казах, че ние сме на огъня тука. Оная нощ 2 келемета бяха запалили в квартал Чолаковци във Велико Търново. Аз живея отгоре на 200 метра от дома. Гората е така за кеф. И трябваше някой да ги гаси. Да, браво, гасиха ги. Обаче, в момента, когато стане такова положение, което не става за първи път, ще ви кажа кога се е случвало пак и какви мерки са взели нашите управляващи за тези години. Има хора, които са предвидели, че така ще стане, че държава няма,
че селските региони и малките градчета са обезлюдени благодарение на такива герои, които не са в България, а се борят за България и най-вероятно ще се изпикаят отгоре, за да огасят, но от чужбина, като Емил Русланов и Батевенко, фараона, схемалина Ивелин Михайлов, сектанта, както постоянно говорят, сиентолога и неговата организация, неговата секта, сега всичко това е в кавички, не ти мисли, че съм като нея, шебеци. Предвиждат това нещо и закупуват 2 пожарни. Павел Стоименов има закупена 1 пожарна. За такива случаи, що знаят, че държава няма. И когато се наложи, те имат екипи от доброволци, които доброволно да отидеш да дариш труд или да помогнеш, да спасиш, да изгасиш пожар. За тях това е секта. От 3000 километра Тулупа да ми обясня какво правим ние тук. И другия пощаджията, пощальона. Венко. Медалята Къли. Ние горим в България. Ние сме без вода в България. Ние може сме си виновни. Но не ден щях да изгоря аз. И семейството ми, апартаментите. Не ви бе там. Ние тук, в България. Та тая секта са купили 2 пожарни преди години. Обучили са екипи. Пак за тяхна сметка. И когато стане така, те отиват да гасят пожари. Миналата седмица в община Ветрино имаше 6 пожара, в които лично Ивелин Михайлов, фараона, който е депутат и шеф на парламентарна група и страшен измамник, обича лъскавите играчки, държеше маркуча и гореше и гасеше пожарите. Ето с нашата пожарна, която сме осигурили за такива случаи, как спасяваме горите. Не, там, от тук дай. Усили, без еко. Надолу. Не, там, виж, разгоря се там. Лез малко навътре. Тия дамата хубостници казаха, че той си прави пиар и иска още балъци да му дадат пари, зато и гаси. Пожари, пали ги и гаси. Да бе, той преди зато и купил пожарните, зато и залесил хиляди дръвчета на общинска земя, затова е поддържал селото, общинско всичко, което и 90% няма нищо тяхно там. Парите, които са дали с организация, сектата бе, облагородили са целия регион, сектата бе, а тия пърдюляци, тия шебеци, тия толупи, които до вчера го боготворяха, но искаха нещо да намажат, може би, но в тази организация няма такива неща. Или го правиш за родината, или не го правиш. И получиха едни парички. Аз ще ви кажа и паричките там. Вие ме ядосахте много. Не разбрахте ли, че не трябва с мечка мед да ближите, бе, толупчета? Вие не се спряхте да ма хращите и да ма плюете. И Ивелин. Ивелин вместо като котсто да пее песни на яхти в Гърция, докато спасява лева Костадин Костадинов, той го спаси вече, махна американските бази, спаси руския паметник. Нали виждате, който е направил Костадин, всичко си заминал. Пейки песни от гръцка яхта там, на гръцко, със сина, дето била гаджи на Запрянов, другия такова обавец, дед ги атакува. И сега те са обидени, Запрянов бил обиден. Карбовски го споделя там един друг обавец го пише. Бил обиден. Те там са тънкообидни, че нещо казали за тъс мома. Тя е инфлуенсърка, не знам каква е. Тъй като те гледам, ще ги сбори и двамата. И Коцо стои, Запрянов взете заедно. И Коцо, докато се припява, тук гори България, но той си пее. Но той не е виновен, бе. Бойко не е виновен. Пески не е виновен. Ивелин е виновен. Който
с техните пожарни, не си представяте, бе, техни пожарни, бе, купени, да струват 2,50. За тези играчки, що не казвате нищо? Гаси в неофитрилски место да е някъде на хладинка или на басейнче, като всички други депутати с охраната си, той беше там да гаси пожарите на селата, които са обезлюдени от такви тестолупи. Де се хвалят колко са добре чужбина. И никакви глупаци сме. Или кадърници. И той няма повече да нас спасява. Емо Русанов с батя Венко, пандищията, дет разнася почтата в Австрия. Па Емо Русанов е на помощи в Англия. Разбирате ли за какви первезни става въпрос? И шизофреници. До вчера лаяли, никой не ги е карал, никой не е искал да помагат те, тиквеници също, те са на те, сега искат да спасят, но след те са ниска топка, не са като Симотек. Евелин Михайлов и Павел Стоименов имат пожарни, които са купили и помагат на родината си, бе, Милчо и Венчо. Те са лицето на българите в чужбина. Виждате ли ги тези двамата? Обосника. Затова храча. Защото 95% сте такви там детлайти. А ние сме тука. Глупави, тъпи, да, може да седим без вода, но ние седим без вода. Винаги сте добре там. Като гори нещо, ние тук се спасяваме. Ние, бе. В България де сме, ви там няма спасите. Но мога критикувате. Да кажете, това е фараона. До вчера се бореха с мафията и с Пески и с Борисов, сега с фараона. Ма фараона гаси пожари по селата, де сте ги изоставили. Защото по тези села има само възрастни хора. Или са обезлюдени. И няма кой да ги огаси. Той дед го прикава Кирчо Брейка от 15 години. Че няма кадри за нищо. Факт. Евелин Михайлов, чувствайте сега, Евелин Михайлов бил в група, която искала да работи с Русия. Да работим с Русия. Да сме в добри отношения с Русия. Да търгуваме. Те са обаче от Англия и от Австрия. Те са от тези мераклиите. До вчера не бяха, ама днеска вече са от мераклиите да са бием с Русия. Защото не сме от желаещи. Да, ама той Евелин Михайлов е в така група и за да работим с щатите и с други държави, но никой не го казва той за Русия. Той е путинист, той е всякакъв вече. Руска подлога, къв ли не? И сега ще ви дам един пример. 2007 година, Пламова, край Стара Загора, горски пожари. И нашите братя и съюзници от НАТО, дет имаме договор, че трябва да помагат, не могат, защото гори Гърция, гори на други места и няма самолети за нас. И от чудо Емелия тем се осмилява. Ние ги плюем от 100 години, ги плюем, ние не ги плюем от сега. Само че сега искаме да ги бием, да воюваме с тях. Ние воюваме чрез Украина, къде даваме. Ние сме във война с Русия, но искаме да им обявим сега от желаящите. Се осмилява, за да ни изгори България, те ще оставят да изгори. И се обажда в Русия. Стотици тонове вода и препарати разпръсна над бушуващите четвърти ден пожари край Стара Загора специализираният руски самолет Ил-76. Машината цистерна долетя от Русия и около 22 часа с нощи се включи в гасителните действия на българските екипи. 12 000 декара горски масиви в района на Старозагорските села Дълбоки и... Да угасим пожарите. Същия ден пристига Ил-76, 40 тона носи. За нула време изгасят пожарите, спасяват България и отиват в Сърбия да спасяват. И от чудо, нашите са осмелили да кажат благодаря, братушки, и да ги посрещнат с хляб и сол. Като герои с хляб, сол и китка здравец бяха посрещнати в Стара Загора двата екипажа на руския противопожарен самолет Ил-76. Както казваме българите, здравствуйте, братушки. Здрасти, братушки. От събота... Сега съм сигурен, че има не такива, че викат тук не е Москва и ще изгорим, само защото тук не е Москва. Тук не е Москва! Тук не е Москва! Тук не е Москва! Какво лошо има да сме в добри отношения с Русия? Сега, например, идат
И ни помагат. И се заминават. Ние трябва да изгорим тотално, че не дойде на акъла, че той не е правилно. Че не трябва да плюем хората, които никъде сме нищожества. Пожарникария нямаме пожарни, бе. Пожарникария е 20 години на управлява Бойко Борисков. Нямаме пожарни. Ние не можем да се справим с едни пожари. Бойко Борисков де ще да оправя Йовковци сега с часове пада. И до няколко месеца ще се вмиришим ние в България. Но ние в България, бе, Емчо, не ви там. Ние тука. Ние може сме си виновни, но ние теглим. Не ви. И не ни научете как да теглим. И не де ти обясня, че тези хора, които отиват доброволно да спасяват, да помагат, те били вълъци, фараона ги облъчил. Значи да спаси селата, да не сгорят възрастни хора и да не им сгорят къщи. Доброволно, млади момчета отишли, тото е за похвално, ама той тулупа докато... Или се разхожда практейки из едно английско паркче. Па другия, здравейте, аз съм вашия пощальон от Австрия, Венко Рапъра. Да плюят нас българите в България, дето сме на прангара, обясняват глупости, и ние що се делим? Ба кой си ти да ме учиш оттам, бе? Кой си ти да критикуваш човек, дето е в парламента, дето и депутатин, както вика Байганю, шеф на парламентарна група, не се облагодетелствал, с негови пожарни стихни гаси огъня на селата на хората. Ето с нашата пожарна, която сме осигурили за такива случаи. Как спасяваме горите? Но той е буклук, бе, Ивелин Михайлов. И те сменяват постоянно. Аз помислих, че след Симотека и след уния шебеци няма да има, а то се оказа, те скрити лимонки влезли вътре и сега поне няма лапачка и решиха да плюят и те им даваха някой рев и те сега бълват ли бълват. Фараона, сектанта, потника, сводника, измамници, ще да ми води дел. Кой дел ще ми водиш ти, бе? Абей! И сега накрая, понеже ние, манипулацията, след такива обостици, спасители, мислители за народа, чужденци, и тук ще има много. Дето има един каза, че в Русия каза 60 и колко процента от селското население ходи в тоалетни, в нужни си, извън къщи, отвънка им тоалетните. Сега ще ви покая нещо, само в Patreon, нещо, което няма къде да видите, и това нещо не е в Версайския дворец или в Лондон в някой замък на кралете и кралиците, а това е обществено. И може да влезе всеки. Ще ви покая нещо. Тоалетна в Москва ще ви покаже. Деце плюят за тези туалетни. Ще я покая в Patreon да видите за какво става въпрос. Те ходили отвънка по ножниците. Якали. Емил Рустанов и бате Венко, Рапъра, Пощальона, Пандисчията ще огасят пожарите от чужбина. Те ще ни оправят тук в България, лаяйки, плюейки и храчайки хората, аз не знам Павката как не са го захрацали, които, когато има проблем, и отиват и помагат. Независимо, че обичал скъпите играчки, независимо, че нищо, там имал нам какво. Фанал Маркуче в огъня с младите да гаси пожарите на своите сънародници, които вместо те с двамата ущяха да се борят с мафията, те са платени от мафията, обърнаха задниците, сгънаха парите и взеха да плюят такива хора като Ивелин. Такива нищожества са 95% от българчетата. И в чужбина, и в България. Но ние поне сме тука. Те поне са тука. Няма значение. Те са тука. Да, и тука има измет много.
над 95%. И в България. Но те са тук в България. И той ще се вмирише с мене, и той ще гори с мене, и той ще ходи гладен, и той ще плаща ток. В България! В България! А сега вижте, обществената тоалетна в Москва. За какво става въпрос? Господин Ардев, кажете на нашите приятели къде сме в момента. Историческата туалетна може... Не, чакайте малко. Къде се намираме в момента? Гум? ГУМ, имаше спорове къде да ви водиме днеска на разходка. Опциите бяха Московския държавен университет, Тритаковската галерия или някоя друга достопримечателност. Обаче решихме да ви заведеме до туалетната. До историческата туалетна. Айде, Боре, да заведеме нашите приятели до туалетната. Отиваме на туалет. Господин Ардев ме заведе на туалетна за 200 рубли. Така че сега ще покажем туалетната до Кремъл на хората. Момент. И бас, кеф. Ела тук. Понеже сме с връзки, това е туалетната до Кремъл. Решихме да ви я покажем, защото никой друг няма да ви води до туалетната в Русия. Жестоко. Пускай. Давай. Чисто. Все пак сме с връзки. Бахте чистотата и чудото. Та иде. Въртни тук зад мене. Искам сега да видите Митака, с който ще направим едно интервю тези дни, който ви показах от Москва, който е западен продукт. Той е учил във всички най-такива училища, университети, работи към супер западни компании, работете с изтока. Той реши да покаже в Москва не нещо друго. Той ще ви каже, обществената туалетна, видите чистота, да видите произведение на изкуството. Туалетна в ГУМа. Аз този ГУМ съм ходил 81 година. В туалетната не съм ходил тогава, но този ГУМ съществуваше още от тогава, от 81 година. Той е до Червения площад. Аз съм ходил като ученик, като ходихме на Световно за пионери, съм ходил в този ГУМ. Искам да видите туалетните деца отвън. И как руснаците, какви тапаци са. И какви олигофрени са. Чистотата искам да видите. Произведение на изкуство. Обществена туалетна в Москва. В ГУМа. Все едно в мола. Гледайте, за вас тук в Patreon, с Борката сме се свързали, сега ще направим връзка с него. Имаме обещание, ще го свършим, сигурен съм, Митака ще дойде. Борката ще направим едно живо ви специално за вас от Patreon. Той ще се включи от Червения площад. Вие ще му задавате въпроси в Москва. И тая тема ние искам ви да видите истината и аз да я видя, защото и аз не съм ги виждал тези неща. И аз съм потресен, изненадан за какво става въпрос. Въпреки че знам, но чак така не съм очаквал, че хората са светлинни години пред нас. Чао! Айде, Боре. Ще ходим да пием водка.